Здрасти. Искате да станете MC. И. Искате да станете известен. И. Искате да пеете в професионално студио. Имате този шанс. Само днес. Тук и сега. ВС, Телешоп, БГ, Хип-хоп. Ако се обадите веднага, няма да получите машинка за сърмички. Но ще получите бит от Trick Tape. От Trick Music. Ще получите бит от Trick Music, с който ще може да участвате в невероятното състезание компетицион. Burn the mic. Burn the fucking mic, man. Взимай бита, защото ще го взема аз. Или аз. Печелите... Или двамата. Много се гина. Печелите запис в професионално студио 21 или за анимейшън върху професионален бит на Trick Music и ще участвате заедно с нас. Заедно с нас. Доста големи чудовища от изтока в новия Trick Tape. И други по-малки чудовищенца в новия Trick Tape Music Volume 2 Мафака. Димчо и Фо. Фо. Оф. И.